Добър вечер. Утре времето ще е хладно и ветровито, но предимно слънчево. През нощта облаците, от които превалява на много места в страната, ще се изместят на северо-исток. Денят ще започне с разкъсана облачност над Северна България, която бързо ще намалее и над цялата страна ще се установи слънчево време. В Дунавската равнина и по морето ще духа умерен до засилен западен вятър, който в края на деня ще отслабне. В късния следобед ще се заоблачи над северо-западните и планинските райони, но валежи са малко вероятни. Минималните температури ще бъдат от 9 до 14 градуса, по-ниски в затворените полета от Западна България. Максималните ще бъдат от 20 до 25 градуса. По Черноморието очакваме около 22-24. Морската вода е с температура от 16-18 градуса на север до 19-20 на юг. Вълнението ще отслабне в края на деня и по северното крайбрежие. В плейните ще е хладно, но слънчево, с доумерен западен вятър. Областта на ниско налягане от Централна Европа ще се придвижва към Прибалтика и Скандинавския полуостров. В Германия е обявен оранжев, а в Норвегия червен код за опасност от силен вятър и наводнения. Съществени валежи ще паднат и на британските острови. Задава се нов вихър от Атлантика, който ще определя времето на континента през следващата седмица. Налягането на Балканите ще се повишава и ни предстоят няколко дни без съществени валежи. У нас във вторник над Западна и Централна България ще се заоблачи с висока и средна облачност, от която до вечерта ще превали в цялата страна. Вятърът от юг ще се усили и температурите ще се повишат. Сряда ще започне с облачно и ветровито време, но облаците ще намалеят и в късния следобед ще е слънчево и топло навсякъде. Времето в четвъртък ще е променливо, следобед на много места с валежи и с гръмотевици. В петък, събота и неделя заради циклон над страната се очаква облачно и по-хладно време с чести превалявания. Такова време ни очаква, понова следва мисията Невъзможна 3. От мен хубава вечер!